година пак да се видим. Много ви е късо тук лятото. Хем късо, хем студен. Северно крайбрежие. Отидоха сега. Един дъжд да ги оплаши. Каприз. Аз такива хора не мога да ги разбера. Един дъжд още не значи есен. И въобще един дъжд не значи нищо. Хубав са фрицифана. Синът на доктора го лови. Плувал след обед до потъналия кораб. Там направо вряло от риба. Ще ги опека на керамида. Приготвил съм и 5 бутилки бяло. Мене един дъжд не може да ме прогони. За мене лятото свършва тогава, когато аз искам. Колко палатки останах? 4. Хайде. Да не ги запуши всички, ей. Няма. Защо не идва Борис? Вече става студено. Докторе, каним ви до вечера с дорето на риба. Вашия Борис я лови. Рибата ваша, поканата наша. Дадено, при вас сме. Имаме и вино, заповядайте. Много весел човек. От всичко прави смях. Личи се, че е добър артист. Не, че пак толкова. Нали съм угадал по телевизията. Даровете на морето. За вечеря ще ги изпека на керамида. Инженерите преди малко си отидоха. Няма ли да попиташ поне откъде имам рибата? Някой ти я е дал. Не допускам, че сам. Ти пак ли си без настроение? Защо трябва да стоим тук в този студ? Когато всички се заминаха. Добре, ще ти обясня. Всичко ще ти обясня. Рибата ми даде Борис. Какво ще кажеш, ако си направим една обща вечеря тук, всички заедно, последните? Ти няма да пипаш нищо. Аз ще опека рибата на керамида. Колко керамиди ни трябват? Значи ти, аз, Борис, майка му, баща му, уния двамата братя, Шопова с двете деца, значи 10 керамиди. Може да поканим и спасителя. Ти няма да пипаш нищо. Ще намеря сега керамидки, ще напаля едно огънче и готово. Ти може само да минеш край палатките и да поканиш хората за около 8 часа. Добре ли е около 8? Кое? Антонов, имаш ли цигари? Имам. Играем с брат ми на шах и свършихме цигарите. Оставете този шах. Каним ви с дорито на вечеря. Сафрит на керамида. Ще матирам братчето още веднъж и пристигаме. Можеш ли да кажеш по една думичка за покана? В края на краищата, така или иначе, те са ли съседи? Освен това, брат му поправи радиото на колата ни. Защо мълчиш? Все още чакам да отговориш на единствения въпрос, който ти зададох. Защо трябва да стоим тук, когато всички вече се отидоха?
Скъпа моя Дора, обясних ти го. Ще ти го обясня пак, дано сега ме разбереш. Няма да се върна в театъра, докато не разпределят ролите на детската пиеса. Ще ли бъде ли приятно отново да ме гледаш, как скачам по сцената с катерица опашка и картонени заешки уши? А другата пиеса ще бъде Юлий Цезар. Мислиш, че в нея ще има роля за теб. Скъпа моя Дора, Пето и Румито не са ли при вас? Не съм ги виждала. До вечера ви каним на риба. Заедно с децата. Благодаря. Пето и Румито не са ли идвали насам? Извинявайте. Премести топа ми на H8. Какво искаше тя? Аз не чух. Те си децата си. Ще ги намери. Премести топа ми на H8. Какъв ход направи? Преместих моята царица на Е4. Класическо шахматно невежество. Премести черния ми офицер на А3. Стана ли мат? Мат. Що не се научиш да играеш шах? Вече 15 години те бия. Не ти ли омръзна? Омръзна ми. А на тебе? А човек никога не му омръзва да побеждава. Особено когато го правиш лежишком. Само едно не мога да разбера. Как следиш играта без да я гледаш? Професионален навик. Един финансов ревизор трябва да вижда всичко, дори когато е със затворени очи. Това мами противника. Прави го непредпазлив. Преди да тръгнем за морето, ревизирах едни магазинерчета от териториално снабдяване. Знам, тази история си ми разказвал вече 3 пъти. Изплашил си ги, стреснал си ги. Дай ми една цигара. А ти колко си золотоне човек? Колкото можах. Боже ли, актьорите получават много. Щях да забравя, канят ни на печен сафрит. Ще изляза малко до брега.
Съседе, да не забравиш поканата. Пече се, пече се! Добър ден. Здрасти. От 3 часа е легнал на пясъка и не помръдва. Какво прави това момче? Какво прави ли? Кето какво прави? Забравила включено с нощи цял да не горяла в джеба на якито му. Изпълнителите е свършено. Абе казвал съм, повтарял съм. Внимавайте с батерията. Такива пълнители могат да се купят само в Будапешт. Хей! Иди да видиш защо не идва Борис. Докторе! Тук съм! Пече се, пече се! Усещаш ли нещо по въздуха? Усещам, усещам. Донесете си и 3 чаши, че няма да стигнат. Пече се, пече се! Иди да видиш защо се бави Борис. Няма да отида. Важно е. Никъде няма да отида. Ай, знам защо се бави. След обед ние с него малко си поговори. Да бе казах. Не ме гледай така. Нужно беше той да го чуе. Ти не забеляваш какъв е станал напоследък? Откакто го приеха човек, дума не може да му каже. Чакай бе, приятел. Ти където отиваш, аз оттам се връщам. Ти те първа ще учиш медицина. А аз съм лекар от 26 години. Пасона на такива новоприятия с колапчета трябва да се посмачка от самото начало. Полезно е то най-вече за самите тях. Какво точно му каза? Няколко думи, няколко бащински думи, колкото да разбере, че влизането му в института не се дължи единствено на успеха му от приемните изпити. Искаш да го накараш да те обича ли? Да ме уважава. Обичата му встъпвам на тебе. Мене той да ме уважава. Не трябваше. Ти ми беше обещал, че никога няма да му го кажеш. И той още е дете. Това може да го причупи. Дете ли? Дете. Дете, което в казармата 2 години се учило как да стреля и да кара танк. Я остави тия приказки, Лидо. Готово. А пак до вечера ти или детето можете пак да оставите включена. Ще мине, бе, жена. Ще му мине. Ще си по-охлади наранения идеализъм и като годен ще дойде. Казвал съм, повтарял съм, без илюзии не може. Но и илюзиите трябва да свършат на време. Иначе какво ще стане? Цял живот човек ще вярва, че зайченцето бело и вълкът си играят заедно. Илюзиите са професионално позволени само на метеоролозите. Стига, моля ти се, спри. Хубаво. Няма нужда, учени. Ще сервираме рибата в керамида. Оригинално и пести труд.
Някой отишъл при Борис. Сигурно е братът на ревизора. Можеш да бъдеш напълно спокойна. Това момче действа ободрително. Въобще съм забелязал, че у радиотехниците има нещо ободряващо. Пипнат някоя жичка, бурмичка и радиото запее. Сравни го с родния му брат. Или с нашия Борис. Доктор Аврамов, не сте ли виждали Петю и Румето? Още ли ги няма? Провери ли на входа? Проверих. Ще отида пак. Къде ли са тия деца? Ма и този Шопов. Как можа да остави жената сама с две деца? И кога да се провали човека командировката във Франция? Такъв не познавам. Това да го видя, няма да го повярвам. Абе, да ги разбираш ли тия неща? Аз ще ти кажа, Дора. Мене най-много ме мрази стария режисьор. И знаеш ли защо? Защото винаги се съгласявам с него. Съгласявам се с него, а вътрешно му се подигравам и той го усеща. Ти, например, би ли могла да понасяш човек, който се съгласява с теб, а вътрешно ти се подиграва? Зависи. Не, по принцип. Не. А, видя ли? А сега да ти кажа, защо в Юлий Цезар има роля за мен? Чули нещо? Сякаш някой викаше откъм морето. Ти се стори, че преди малко някой викаше? Еми, сигурно са били чайките. Да дойда да изиграем един шах. Аз на почивка ли съм или на шахматен турнир? Времето лошо, съседки няма. Кво друго да правим? Мия чини. Артиста ни покани на сафрит. Студено ли е на плажа? Разливай. Комисионният омъкне бидоните. А, господин докторът се е върнал. Лудът Цинко, запомни го от мене, е онова физиологическо състояние, което прави човека по-мъдро, отколкото изглежда в действителност. Така е. Thank you.
Слушай, момченце, престани с тия номера. Ти ли ще мучиш какво е идеализъм? То не се показва, ми се доказва. Докажи го, не? Откажи се, напусни института. А до година кандидатства и пак, но сам. Сам воин. Хайде, де? Не го предизвиквай. Да предизвикаш някого, мадам, значи поне едно на сто да допускаш, що е може да направи това, за което го предизвикваш. Напусни. И стигли си документите. Хем ще зарадваш някоя резерва. Хайде, де? Затова само голяма приказка не ще. Разбрани? А, мълчиш. Мълчиш, защото не ти отърва. Върнаха ли се децата? Можете ли ги няма? От обед не съм ги виждал. Бяха зад вашата палатка. Надувах някакъв дюшек. Няма го. Дюшека. Няма го. Те са отишли там, на кораба. Аз чух, те викаха мамо. Не може да са отишли там. Не може. Далече. Успокойте се. Седнете. Чакайте малко. Нека да обсъдим. Какво има? Какво става? Ами, децата. Чуми си, че плаче жена. Той цял след обед все нещо ти се чува. Чайките са. Стига с тия чайки. Там са. Там са на кораба са. Аз чух, там са. Ама вие наистина ли сте сигурна? Наистина ли е сигурна? Аз чух. Чух ги, там са, на кораба са. Да, казвам съм, тези гумени дюшеци са много опасни. Но защо ги произвеждат тези дюшеци? Трябва да извикаме спасителя. Трябва батерия. Да. Аз имам много хубава, силно унгарска батерия. Аз имам един фенер. Вие ли сте? Не се страхувайте. Ще ви ги доведем. Обаче е нужно здравата да им издърпате ушите. Милото лято и се ночех ще стана така, а после... Хайде да вървим. Хайде. Борисе! И панталоните взем. Стана с лодката. Опасно. Край кораба е пълно железа, а и вълната е висока.
да се стигне до кораба е лудост. Всеки ден плувам до там и знам. Има течение. Стърчат железа. По-добре е да си иде с плуване, да се успокоят децата и да се чака там до сутринта. Ще дам знак на децата. Нека знаят, че сме тук. Не мога да вляза. Бях забравил. Пих преди малко, а и водата е студена, ще ме пресече. Махни тая батерия от мене! Аз би влязал, но... Никога не съм плувал тук нощем. Имам слабо зрение. Страх ме, че няма да мога да открия кораба. Само това ли се страхувате? Сега не е време за шиги. Аз не мога добре да плувам. Борисе! Борисе! Не те приказвам! Ти чуваш ли, да? Къде така? Борисе, чакай! Чакай! Чакай, Борисе! Борисе! Аз тук да. Но пак си! Чуваш кой ти казвам, Чуваш кой ти казвам теб! Борисе! Пусни! Аз се тебе ли? По два пъти на ден, когато там пусни ме! Борисе, чакай, не близи, Борисе! Глупав човек, пусни ме! Аз колко път, че съм заложил на тебе, бе! Колко път съм казал, бе! Казвал съм, повторял съм! Себе, бе, не се дърпай! Не се дърпай! Не се дърпай, чуваш ли? Глупав, скалопак! Стой, бе! Глупав, скалопак! Казвал съм, повторял съм! Тогава ще взема да отида с лодката си. Ще те пребия, ако го кажеш гласно. Не мога да плувам за това с лодката. Ще те пребия. Не ми ли искаш да излагаш? Не ми се сърдете, че го спрях. Вие също сте майка, трябва да ме разберете.
Умеете ли да плувате? Знае той, знае. Край морето е раса. Къде беше тръгнал с мотора? На нощна ора сме. Mm-hmm. Ето ви една кафичка. Ако усетите мускулно схващане, обудете се дълбоко. Няма опасност от инфекция. Тя е морска вода, близо в лице. Да, ето тук сега слушам. Да. Вземете и това. Две топли дрешки за децата. Кажете им да не се плашат. И че аз съм тук. И че ще извикаме катер да ги вземе. Хайде. Стигне. Все безпокойно. Знам го добре. Аз отивам да телефонирам да пратят катера. Винаги съм предполагал, че си подлец. Искаш да тръгнеш, за да ме унижиш пред всички. А? Събирахме миди. Заливата с скалите пълни с миди. Вълните ги изсвърляха на брега. Ще ви дам аз на вас едни миди. Ще ви дам едни скали. Излишно е да ги биете. А още по-излишно е да плачете и то тъкмо сега. Интересно, кой тогава е викал от кораба? Абе, вие знаете ли, че може така да ни се изчуми? Съвсем сте измръзнали? Ние трябва да си тръгваме. Ще настинат. Измръзнах да си вървим, вир вода си. И аз измръзах, хайде. Хайде, Борис. Сега тръгвам. Не се бави, моля те. Истинах, момчета, истинах. Аз истинах, а рибата съвсем изгоря. Хайде. Аз ще остана.
Много се забави. Ако не излезем до 15 минути, аз ще вляза. Няма ли да се миеш? Хайде, какво чакаш? Какво правиш? Къде отиваш? Там. Там трябва светлина. Още ли го няма? Ще светиш. Другите нека лягат. Нека спят. Нека си парят краката с гореща вода. Ти ще светиш. За това си фенер. Няма смисъл. Той ще се ориентира по светлините на къмпинга. Къмпинга вече спи. Измиха си зъбите. Напариха си краката и вече спят. Всички, до един. Че момчето е още в морето. Че има буря, че може да се удави. Какво им влиза на тях в работата? Само вие останахте. Вижте, горе е тъмно. Какво ви казах? Спят. Как могат? Как ще се гледат утре в очите? Как ще се изтягат по пясъка един до друг? Съседи. Какви съседи? До кога съседи? Не ми трябват на мене такива съседи. Антони, тръгвай. Ниски подлеци. В лицето хвърляме ви гордо своето предизвикателство. Ако се смели, излезте ни сега. Ако ли не, когато наберете малко храброст. Шекспир. От трагедията Юли Цезар. Спят. Спете, миди в бели черупки. Ети амнес и омнес. Егонон. Какво каза? Латинска поговорка. Etiamnes si omnes ego non. Дори ако всички, аз не. И си тръгнах. Как можаха всички да си тръгнат? Ти също си тръгна. Не се чуди чак толкова много. Да, но аз се върнах. За различните хора смисълът на един и същи момент е различен. За момчето смисълът беше в това, че отиде. А за мен смисълът е в това, че се върнах. Не те разбирам. Мене рядко ме разбират. А има един режисьор от нашия театър, който пък изобщо не може да ме разбере.
Сега смисълът е само в това да се върне и той. Тук има течение. Може да го отвлече на друго място. Как така на друго място? Той ще се ориентира по фенера. Никой. То било друго. Вятър с просвирани пред цепнатините. Приличен човешки вик. Страшна работа е. Все едно, че човек вика. Искаш цигара? Не. Къде си зрата? Около кораба стърчат железа. И една вълна като ме перна и... Знае. Аз често плувам до там. Ние деца се намерих. Ходали да събират миди при скалите. Как се казваш? Георги. Слушай, смисълът за тебе беше в това, че отиде, разбираш ли ме? Ще дойдете ли малко да ме бутнете? Трудно пали. Разбира се. Как беше онази твоята поговорка? Вициамнис и омнес егоном. Актьорите жена му си заминаха. Интересно. Уж щяха да стоят тук още 10 дни. Жалко, че не се сбогувахме. Всички се станахме толкова близки. Много мили хора, нали? Да. Действително, мили хора. Etiamnes iomnes egonom. Ego nom.